Гледайте Алекс Перейра срещу Джамахал Хил наживо на 14 април от 7 часа сутринта в матч за титлата в полутежка категория. Алекс Перейра идва след победа с нокаут над Иржи Прохаска, която е втора поредна. Шампионът има 11 ММА мача с 9 победи, 7 от които чрез нокаут, както и има 2 загуби. Джамахал Хил записа победа над Гловър Тешейра чрез съдийско решение, която е четвърта поредна. Той има общо 14 мача с 12 победи, 7 от които са чрез нокаут, както и има една загуба. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Алекс Перейра. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.